Здравейте! Днес ще ви покажа как да оптимизирате и ускорите работата на компютъра си, за да го поддържате в най-добра форма. Ще разгледаме няколко лесни стъпки, които можете да предприемете, за да подобрите производителността и да удължите живота на вашия компютър. Нека започнем. Номер 1. Почистване на диска и освобождаване на пространство. Първата стъпка към по-бърз компютър е да освободим място на диска. Ненужните файлове и програми могат да натоварват системата. Можете да използвате вградени инструменти като Disk Cleanup на Windows или Disk Utility на macOS. Премахнете временни файлове, кешове и програми, които вече не използвате. Това ще помогне на компютъра ви да работи по-ефективно. Номер 2. Управление на стартиращите програми – Startup Programs. Много програми се стартират автоматично, когато включите компютъра, което може да забави времето за зареждане. За да оптимизирате това, отворете Task Manager на Windows и прегледайте списъка с програми, които се стартират автоматично. Деактивирайте тези, които не са необходими. Това ще ускори зареждането на вашия компютър. Номер 3. Актуализиране на драйвери и операционна система. Поддържането на актуални драйвери и операционна система е от ключово значение за добрата работа на компютъра. Актуализациите често включват подобрения в производителността и корекции на грешки. Уверете се, че редовно проверявате и инсталирате новите актуализации. За Windows това може да се направи чрез Windows Update. Номер 4. Актуализиране на хардуера. Ако компютърът ви все още работи бавно, може да е време за хардуерни подобрения. Добавянето на повече RAM, преминаването от HDD към SSD или смяната на процесора могат значително да подобрят производителността. Това са инвестиции, които наистина могат да променят начина, по който работи вашият компютър. Номер 5. Антивирусни програми и защита от зловреден софтуер. Важно е да имате актуална антивирусна програма, която да предпазва компютъра ви от вируси и зловреден софтуер, които могат да го забавят. Редовно сканирайте системата си за потенциални заплахи и премахвайте всичко съмнително. Това ще поддържа вашия компютър сигурен и бърз. Тези стъпки ще ви помогнат да оптимизирате и ускорите вашия компютър. Поддържането на добра производителност е важно за по-лесна и ефективна работа. Ако ви беше полезно, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за още полезни съвети. Благодаря ви за вниманието, до скоро!